Най-накрая е тук. Добре дошли в днешното видео, в което ще си говорим за коли. Как се стигна изобщо до това решение? Започвам историята от много далеч, от може би 15 години назад, когато взех книжка. Взех книжката си на около 20 години. Не изкарах шофьорските курсове веднага след като навърших пълнолетие, тъй като моите родители са, как да кажа, опитвали са се да ме научат да постигам нещата си. И когато казах, че искам да изкарам шофьорски курсове, те ми казаха: събери с пари си, изкарай, което към днешна дата в никакъв случай не е упрек. Напротив, много ме е изградило и много ми е помогнало да искам да постигам и да вярвам в себе си. Така че с краткото отклонение изкарах книжката си на около 20 години. От втория път взех кормуването. Първия път ме скъсаха, защото изпитващия ми хвана волана. Взех книжката и всъщност не съм шофирала, тъй като към този момент нямах собствен автомобил. На няколко пъти тата ми е давал неговата кола 2-3-5 пъти да излизам с нея, но повярвайте ми, когато взех книжка, нямах никаква идея как се шофира. Бях изключително неуверен шофьор, не бях добър шофьор. Нямам представа към днешна дата как стоят нещата с курсовете, дали наистина учат хората да шофират адекватно, но тогава, не ме научиха особено. Или може би трябва практика човек за да свикне, но аз със сигурност не бях добър шофьор, нито бях уверен такъв. Взимах няколко пъти колата на тати, но нямах моя лична, която да карам. И така минаха няколко години, в които аз шофирах много рядко. И всъщност не затвърдих научените неща от шофьорските курсове. След няколко години вече дойде момента, в който тата смени колата и ми даде неговата стара. Ще оставя и тук снимки на автомобила, който имах тогава. Беше Nissan Almera. Много си го обичах. Това ми е първата кола. Беше много готина. Карала ме на толкова много места. Да, беше стара. Да, нямаше абсолютно никакви екстри. Тя дори беше с турбо и то беше изгърмяло. Едва се движеше. Спомням си, че с мама се връщахме от Сопот, мисля, и по едно на нагорнище. Боже, аз съм включила втора скорост. Тя не може тази кола да набере. Всички ме изпреварват, бибиткат ми, ама тя не може. Какво да направя? Но си обичах много тази кола. Едно отклонение тук, защото имам и клиентки, които казват, че се страхуват да шофират, имат книжка, но не са уверени. Аз ви съветвам да започнете с някакви действия, с малки стъпки. Шофирайте с някой познат, с любимия ви, с родител, просто с някой в дните, в които не е толкова натоварено движението, особено ако сте в голям град, защото няма как да свикнете, да бъдете уверени в себе си и да имате реакции. Те реакциите се създават в някакви ситуации и е по-добре, когато движението е по-спокойно, вие да създадете тези реакции. Така, към всички, които са си мислили, че аз съм взела книжка и съм скачила и съм почнала да карам, не, далеч не беше така. Даже преди да почна да съм по-уверен шофьор, работех като управител в едно заведение и си спомням един ден, човекът, който трябваше да зарежда, беше се обадил, че няма да дойде на работа. Не се чувстваше добре. Ние имахме служебни коли, няма да забравя, Рено Клио беше служебната кола. Говорим тук за ръчни скорости. И тогава шефът ми казва: сега като го няма доставчика, отивай ти да зареждаш. И аз трябваше, той знае, че имам книжка, и аз трябваше да се кача на колата и да отида да заредя. Не, това беше кошмар за мен, повярвайте ми. Качвам се в колата, сега пускам седител, подавам леко газ, тя върви назад, защото аз не съм подавал достатъчно газ, паникьоснам се, звъна на моя мъж, обяснявам му, трепера цялата, шаши паника, разбирате ли? Шаши паника. Това, ако някой мъж гледа видеото, може би няма да ме разбере, но ако го гледат жени, сигурно ме разбирате. Както и да е, стигнах до въпросното място, заредих, върнах се, изключително притеснена. Обаче тогава си казах: или почваш и се научаваш, или ще бъдеш усъкатена от това предимство да шофираш и да разполагаш по-добре с времето си. И така, почнах да карам активно. Дълго време си карах Нисанчето, след което събрах пари и тогава си купих първата ми много искана и мечтана кола. Исках да имам Мини Купър и всъщност се стигна до там, че първата кола, която аз си купих, която аз си избрах, беше
мини купърче. Мисля, че нямам снимка, но ще потърся горе-долу как изглеждаше. Беше черна с червен таван. Изключително много си я харесвах. Много време си я карах. Беше си сбъдната мечта. Много исках такава кола. Аз съм човек, който се интересува от коли. Харесвам коли. Така че Мини Купър беше нещо, което толкова много му се радвах. Караме до Варна. С тази кола съм ходила до Варна, обратно до София. В много ситуации е била до мен и съм си била много доволна, но дойде момента, в който исках нещо малко по-удобно, да бъде с автоматични скорости, защото тогава така пътувах доста често до Пазарджик и до София и с Мини Купър ми беше така доста по-несигурно, защото това все пак си е по-градска кола. И тогава реших, че искам да си купя BMW X1. Много ги харесвах. Като цяло съм фен на марката. Започнах да гледам Хикс единици. Тогава моят мъж, който е разумно в семейството, ми каза, нека гледаме единичка. Сега, за който не разбира, едното е лека кола, другото е сувче, джипче. И каза, те като големина вътре, изобщо като всичко, което е под капака е едно и също, просто едното е с по-скъпа поддръжка, защото се води джип. И тогава го послушах, но на пазара нямаше много голям избор от единички, които да стигаха в бюджета, който аз имах. Аз имах няколко изисквания тогава, да бъде автоматик, да има подгрев на седалките, защото аз съм изключително зиморничева, и да има хубава музика и по възможност навигация. Така се стекоха нещата, че колата, която купихме, нямаше нито едно от тези неща. Обаче аз искам за вчера да се случват нещата и общо взето единственото, което беше в бюджета ни и ми харесваше как изглежда, беше една определена единичка, която бяхме гледали. На следващия ден, когато влязохме да се обадим, за да ходим да видим, обявата беше свалена. Моят мъж преди това беше запазил номера, слава богу, звъннахме, колата беше налична, отидохме, видяхме я и я купихме. Така изкарах с нея 3 години. Ще ви оставя тук снимка, ако ви интересува. Към момента тя се продава. Карах я доста дълго време, преродих се с автоматични скорости. Това беше първият ми автомобил с автоматични скорости. Преди това казвах, аз нямам проблем да карам ръчни. Не. Сега не бих се върнала към ръчните скорости. Не. В смисъл, мога да карам ръчни скорости, но не. Нека бъде автоматични. И така, тази кола много дълго време си беше заедно с мен. Тя е с смедена верига. Това е един от най-големите проблеми всъщност. Вече минаха 3 години и аз реших, че искам нова кола. Реших, че искам малко по-голяма кола, която да има повече екстри. Аз прекарвам доста голяма част от деня в движение. Когато нямам тренировки, прибирам се, отивам до някъде нещо, върша. Доста голяма част от ежедневието ми е обвързано с шофиране. Сегашната ми кола е дизел. Както казах, аз на къси разстояния доста често минавам. Това ми беше неикономично и затова започнах да разглеждам някакви коли. Минах през много варианти, айде не чак толкова много, преди да стигна до това, което взех всъщност. Първо се оглеждах за Volkswagen T-Roc. Много ми харесват, винаги съм ги харесвала. Една позната имаше такава кола, изключително много бях влюбена в нея. Обаче те нямаха хибриден мотор. А пък аз реших, че искам да е хибрид. За плъгин, това, което се зарежда с зарядна станция, нямам къде да го ползвам. Затова решихме, че ще е хибрид. Отказахме се от T-Roc, след това гледах различни модели на Kia. Там някак си не си харесах нищо. Какво още гледах? Гледах Hyundai Kona. Там бях със смесени чувства и накрая попаднах на Toyota CHR. Обаче попаднах на стария модел. Ще ви оставя тук снимка, за да се ориентирате кой е той. Доста често се среща, доста жени го карат и не само. И започнахме да търсим обяви за точно този автомобил, като имахме някакъв бюджет, разбира се. И всички обяви, които срещнахме, бяха на коли, които са 2019, 2020, 2022, като цените бяха така височки за кола, която е все пак на 7-8 години, с някакви 150 хиляди километра минати. Това е хибриден мотор, батерията е износена малко или много за толкова километри. И бяха по-добрите с малко повече екстри. Тук вече гледаме подгрев на седалките, тези неща си ги търсим. Бяха около 26
7000 евро, които са, нали, с история в Toyota, обслужвани само там, защото все пак, когато ще взимаш толкова скъпа кола, гледаш всички тези неща да бъдат налични, за да знаеш какво точно взимаш. Гледахме и в един момент реших аз да вляза да видя колко струва нова такава. Влязах и видях новия модел, защото той е доста по-различен визуално и много ми хареса. Естествено, като видите нещо и като ви е грабнало окото, като почнете да вървите по улиците, виждате само това. И аз виждах само новите CHR навсякъде и си казах, коя е много яка, много е яка, много е яка. Обаче тогава, виждайки цената за нов автомобил, не си представях, че мога да ги дам. Аз и преди това не си представях толкова много за кола. Може би 20 000 беше тавана. Вече тук минавахме на доста повече. И започнах да си правя разчертаване. Какви са плюсовете на това да си вземеш нова кола, какви са минусите, искам ли я тази кола, мога ли да си я позволя. Говори си много и с моята психоложка, която също много ми помогна да вярвам малко повече в себе си и да си позволя и да си дам правото, разбира се, пак казвам, след като сме изчислили мога ли аз да поддържам и да си позволя такъв автомобил в момента. И реших, че искам нова кола. Моят мъж беше в шок. Просто не очакваше, че ще кажа аз, че искам нова кола. И започнахме да разглеждаме оферти. Сега тук ще говоря малко повече за самия модел, ако ви е интересно. Започнахме да разглеждаме оферти, като Toyota CHR се предлага, мисля, че в 4 нива на оборудване. City, Club, Classy и GR. Като City и Club са най-базовите. City дори няма подгрев на седалките, като там цените са около 28-9 000 евро. Следващата Club има подгрев на седалките, понеже тук не можеш да си конфигурираш ти сам колата. Тоест, те имат тези 4 варианта и за всички тези 4 варианта има такива екстри, които отговарят за съответния модел. Тоест, ти не можеш да влезеш да си харесаш клуб и за примерно още 500 евро да си добавиш, да речем, едикви си джанти. Не може. От Toyota си ти казали какво те са решили. Това са 4 варианта и ти си избираш, което не знам дали не ми харесва или ми харесва по-скоро, но може би по-скоро не. Бих добавила някакви неща и бих махнала други. Но да се върнем на реалността, защото това дали ми харесва или не, няма да промени фактите. Клуб City и Club бяха по-базовите. Първо започнах да гледам City, го оставихме на страна, най-ефтиния вариант, защото той нямаше нищо, нито подгрев на седалките, нито мъртва зона отстрани при шофиране, като цяло беше не. Минахме на следващото ниво, което е Club. Имаше автомобили с бърза доставка, ходихме да разглеждаме на място в шоурума, съответно модела, но там знаете, че излагат така най-високото ниво на оборудване. И тогава в деня, в който аз отидох, разгледах едната кола, която беше изложена в шоурума, и една жена дойде да си гледа нейната, която беше всъщност точно това по-ниското оборудване клуб, което аз харесах. И тя ми позволи да погледна вътре колата. Беше хубава, да. И бяхме решили, че ще е тази кола. Решихме, че ще е клуб, второто оборудване и чакахме, затейте дъх, да мине ретроградния Меркурий. Но всяко нещо е с причина, нали знаете. И чакайки да мине ретроградния Меркурий, аз реших да се обадя, за да направя тест драйв на автомобила. Естествено, все пак ще си купиш нова кола, нали? Трябва да знаеш как върви, харесва ли ти вътре, какво е усещането. И тук в Пловдив нямаха това оборудване, мисля, имаше в Пазарджик. Запазихме ние тест драйв в Пазарджик и отидох да я карам. Само, че там нивото на оборудване беше, сега ако ми следяхте мисълта, City е най-ниското, Клуб е второто, третото е Класи. Там оборудването беше Класи. Качвам сега да карам колата, много ми хареса, много лесно се управляваше, не е толкова тясно отзад, колкото хората твърдят, моят мъж се върши отзад, лесно се управлява, лесно завива, вътре ми хареса. Тук разликата вече беше, че седалките са електрически, багажника е електрически, така всички системи за безопасност, които Toyota предлагат, мисля, че ги има във всички модели, но все пак, нали, и тук имаше мъртвата зона, подгрев на волан, подгрев на седалки, мисля, че страничните огледала също са с подгрев, електрически багажник, което другите модели го нямат, което е доста голям плюс. Като тук пак слагам една скоба, че Toyota не са BMW, не са Mercedes и нямат 3000 милиона екстри,
Ако отидете на другите марки, ще имате много повече екстри. Тук по-скоро се спряхме на тази кола, защото хибридната система, четохме много коментари, е с изключително добри отзиви и също са доста здрави коли, поне от всичко, което изчетохме, защото повярвайте ми, за 2 месеца, докато вземем крайното решение, четохме много и реших този път да заложа на по-здравото и как да кажа, не толкова газарското, за да може тази кола дългосрочно да ми върши работа. В някакъв момент, ако семейството се увеличи, също да съм по-спокойна, че дори с 5 екстри по-малко, колата ми е доста по-сигурна. Та след голямото отклонение отиваме на тест драйва и аз харесвам следващото оборудване. И какво решава Анелия? Че иска оборудване номер 3 в списъка, т.е. класи. Не сити, не клуб, а класи. И започваме да разглеждаме цените. Вече бях решила, че ще бъде това. Вече бях решила, че ще изчакам да свърши ретроградния Меркурий и ще действам. Сега тук вече идва малко по-неприятната част, докато се стигне до това аз да си взема колата. Още първият път, когато бяхме ходили да гледаме автомобила, беше събота, защото тогава ни е най-удобно и двамата с моят мъж почиваме. И тогава попаднахме само на един дилър в Toyota, като тук ще се въздържа от това да кажа пол и да кажа име на дилъра, тъй като така преценям. Ако някой е решил да си взима автомобил, иска да му кажа кой не му препоръчва, може да ми пише лично в Инстаграм, няма проблеми, но тук няма да споменавам. Та отивам при въпросния дилър и започваме да си говорим какви са опциите, какви са офертите, какво се изисква като първоначална такса, остатъчна и така нататък, всички тези неща, които преди това бяхме чели, но друго си е да ти го каже човека, който си от съответното представителство. Да сядаме ние, изготвят ни оферта, чакахме около час и половина да седнем. Значи, представете си, влизаме в шоурума и имаше така хора. Чакаме ние да седнем при дилъра, около, може би, час и половина, да не станаха и 2. Тогава бяхме, аз, моят мъж и тате беше с нас. Разглеждахме и чакахме търпеливо, тук нищо не искам да кажа, докато дилъра беше с другите клиенти, абсолютно никой не се месеше в разговора, тъй като смятам, че така е адекватно. Дойде едно друго момче да ни попита дали иска нещо да ни покаже, но той не е дилър и не може да ни предостави информацията, която ни интересува. Та седнахме ние при дилъра и започна да ни обяснява. В този момент дойде тази въпросната дама, която ви казах, че си е поръчала с предното оборудване CHR клуб, да си видела колата. Съответно дилъра си ни заряза и отиде да й показва колата. Хайде тук, нямаме какво да кажем, мрънкане и така нататък, защото жената, клиентката, която дойде да види, беше много готина и ми позволи да погледна колата вътре. Това да го отчетем като полезен факт. Така. 10-15 минути ние отново сме разпокъсали разговора си. Сега представете си аз как се вълнувам. Аз ще им да си купя нова кола. Това се случва за първи път в живота ми. За мен е много голямо вълнение, за мен е нещо много голямо. Аз съм като децата, аз го изживявам, все едно ще ходя на някъде да ми купуват захарен памук. Така го изживявам аз. Аз съм си дете вътрешно. И връща се след тази случка, продължаваме разговор. След малко влиза един господин, който бил някакъв си там футболен съдия. Баща ми ме светва по въпроса, аз изобщо не съм наясно. Направо ни заряза въпросния дилър и отиде да разговаря с този човек. А той само влезе. О, господин Еди, кой си така и така и така и така. При което почва да ми потъват гемиите, защото сега аз може да не съм футболен съдия, но съм човек, който е отишъл да даде парите си там. И смятам, че заслужавам абсолютно същото отношение, както и Пейо, Яню и всички там останали, които са дошли в този шоурум. Излиза да им показва коли, наляво, надясно, пак едно чакане и накрая вече, като по-темпераментен човек, аз малко се поизнервих, понапрегнах се, защото ние изчакахме търпеливо час и половина да седем за нашия разговор. Нашия разговор вече беше прекъснат втори път. Върна се въпросния дилър и аз казах, хайде давайте ни офертата и да тръгваме, ще я разглеждаме вкъщи и там ще преценяме, защото просто наистина нямах нерви да чакам да дойде още някой и въпросния дилър да стане да показва и на тях. Не смятах, че беше коректно. Не знам. Да, извинявайте, така, даде ни офертата, всичко 6 точки, прибрахме се. И сега, защо ви го казвам това? Защото като започнахме с този дилър, решихме, че всъщност и ще продължим с него, защото сме преминали през всички разговори.
Мислихме, че ние на късмети, че така трябва да се случи. Да, ама към днешна дата май не е така. И сега ще ви кажа защо. Взимаме ние офертата, това е за по-ниското оборудване. Аз ви връщам 2 месеца назад. Отиваме в Пазарджик, правим тест драйв, харесваме следващото оборудване. Звъня аз на дилъра, казвам, може ли да ми изпратите оферта за следващото оборудване, за да видим там какви са цифрите, какво се изисква като първоначална вноска, каква ще е сумата за остатъчната и така нататък и така нататък. Пращат ми офертата, така, всичко 6 точки. Можете ли да ми кажете от този цвят, който аз съм харесала, има ли налични, произвеждат ли се, кога ще бъдат готови? Казват ми, че до края на юли цвета, който аз искам, бяло с черно, има 2 свободни коли, които привършват в завода и трябва да пристигнат. И аз казвам, окей, ще капарираме, щом са само 2 и питам какви са следващите цветове, защото бях харесала едно сиво, тук ще ви го остава да го видите, много ми хареса, но следващите цветове, които влизаха за производство, бяха, мисля, синьо и едно червеникаво оранжево. Те не ми харесваха, така че въпросът беше сега или след около, може би, половин година, защото не знаем кога ще влезе пак този цвят за производство. Решаваме, че ще бъде оборудване класи и ще бъде бяло с черно цветът. Аз отивам отново в една събота. Вече ретроградния Меркурий е свършил. Отивам, говорим, изготвяме плана, лизинговия. Аз ще купувам колата с лизинг. Виждаме вноските, които са. Обясняваме се дали какво ще бъде първоначалното ми самоучастие. Тук може да изберете като най-ниското самоучастие 10% от стойността на колата и вече остатъчната сума. Какво е остатъчна сума? Сумата, която след 5 години, когато ви мине лизинговия период, вие трябва да дадете на Toyota, за да си получите автомобила. Тоест, остават едни пари, които ако след това искате да придобиете колата, трябва да ги платите. Ако искате да си вземете следващия модел, давате вашия стар автомобил, Toyota го продават, приспадат си това, което те трябва да си вземат като остатъчна стойност и вие почвате да плащате лизинг за следващия по-нов модел. Така общо взето се завъртате в тази игра на постоянно нов автомобил, но с постоянна месечна вноска. Общо взето карате чисто нов автомобил, все едно под наем и всеки месец имате да плащате за него. Това дали вие ще присвоите автомобила и дали ще продължите да си купувате нов такъв и да карате винаги нова класа е лично ваше решение. Ние решихме да имаме самоучастие 20%, остатъчната стойност да е 40% и останалото между 20 и 40% всъщност е лизинга, който вие изплащате за 5 години към банката. Отново след това голямо отклонение, отиваме, дават ни документите, подписваме, аз трябва да платя капаро 1500 евро, толкова ми искаха, за да запазят автомобила, да не го продадат другите представителства на някой друг или някой друг да не го капарира. Та дадоха си ми документа, това се случва в събота на 25 се падаше, 25 юли, като съответният дилър казва, още днес ще изпратя документите към лизинговата компания за одобрение, за да могат в понеделник, когато постъпят при тях, да ви се обадят, защото е доста натоварено. Аз казвам супер. Нали, лизинга ми се обажда, всичко, колата е тук, колата е пристигнала, това забравих да го кажа. Към този момент колата пътува и, значи 25 юли тя пътува и след 2-3 дни трябва да е тук. Тоест, обаждаш ме за лизинг, аз очаквам до 10 дена колата да е при мен. Става понеделник, там 26-27, никой не ми звъни, става вторник, става сряда, четвъртък, петък, не, всъщност четвъртък. Почвам да звъня аз на съответния дилър. Затваря ми се веднъж и ми се праща такова съобщение на тези бързите и ще върна обаждане. Окей. Може да е с клиенти, може всичко да е. Няма, естествено, че няма проблем. Изчаквам 3 часа. Бре, обаждане. Обратно няма. Звъня пак. По същия начин. Вече става 6 часа, те са извън работно време. Става следващия ден. И моят мъж се ядосва, защото все пак ти отиваш да си дадеш парите там и си клиент. Клиента има винаги право. Аз не ти звъня да те питам как си. Ами тогава звънях всъщност да питам дали капарото е получено, защото седмица по-късно дори не ми звънят дори за едно потвърждение за това, че капарото ми е пристигнало. И поне да ми кажат какво се случва, колата пристигнала ли е, само лизинга ли чакаме.
What the fuck? Аз не си купувам много кола всеки ден. Смятам, че трябваше да има малко повече яснота по отношение на дилърите, защото смятам, че това е работата. При мен, като дойде клиент в залата, аз му обяснявам абсолютно всичко, дори откъде да си пусне пътеката, защото човека не е длъжен да знае. Той ми е платил да дойде на тренировка при мен и аз се старая всичко да обясня. С какви обувки да дойде, как да се облече, да си вземе кърпа, вода, дори нещата, които повечето хора смятат за нормални да се сечиш, че трябва да си ги вземеш. Аз отново ги казвам, защото това е моята работа. И аз се отнасям сериозно към нея. Така. Става петък, моят мъж звъни в Toyota, за да пита въпросния дилър дали е на работа. Дали не е в отпуска, случайно да не го тормозим, когато почива, нали, поне да знаем за какво става въпрос. Бил на работа съответния дилър, пак да сме звънили. Звъна аз. Отново не ми се дига и след няколко часа ми се връща обаждане най-накрая. И питам аз, здравейте, получихте ли поне капарото, защото нямам никаква обратна връзка от вас. Какво точно се случва? Какво се случва? Да, щом не ви звъним, значи няма проблем. Това аз не смятам за адекватно. Но си казвам, окей, може би така е трябвало да стане. Какво се случва с колата, какво се случва с документите? Ами, не знам, от лизинга сигурно са много заети и затова не ви се обаждат. Може и така да е. Няма откъде да знам. Казвам, добре, благодаря. Лека работа, надявам се да се чуем другата седмица. Так, затваряме телефона. Идва понеделник, звънят ми от лизинга или вторник и ми казват, че трябва да изпратя документи за съдлъжник, защото аз съм самоосигуряващо се лице и за да ми отпуснат този кредит, който аз искам да теглям, трябва съдлъжник, който се едно за да гарантира. Окей, изпращаме документа, всичко 6 точки, нещата се оправят, човека ми звъни и ние отиваме вече в петък да подписваме лизинга, всичко както си е. И попадам на едно много готино момче в банката и така разговорлив. И аз му казвам, защо толкова време ви отне да ме одобрите? Направо 10 работни дни или колко, защото аз си броя от 20 и кой юли, когато е трябвало да пратят документите до... Те реално ми се обадиха. Значи той е миналия петък. Днес, деня в който снимам, е четвъртък, 13 август. Аз си мисля, че на 26-7 документите трябва да са ми пристигнали. И момчето ми казва, как така? Аз ги получих на трети, да речем, и на следващия ден ви се обадих. Тоест, следите ли мисълта от началото? Дилъра от Toyota е забавил документите с почти 6-7 дни. И когато аз съм се обадила вече на втория петък, да попитам какво се случва и дали те са получили капарто и защо не ми се обаждат с лизинга, дилъра се е сетил, че тези документи не са пратени евентуално към лизинга, поне аз така си мисля, и ги е изпратил в петък. Те са пристигнали при тях и са ги разгледали и хората са ми се обадили за точно 1,5 работни дни. Пак казвам, това не го смятам за адекватно. Доста се ядосах, защото аз съм като едно детенце. Искам, като ми каже, че ще получа тази кола, да си я получа и да си я ходя, да си я видя и си ми е кеф. Сагата не свършва до тук обаче. Подписваме всичко и в петък сме подписали всичко така и така и така. И се чуваме с дилъра кога колата ми ще бъде регистрирана. Защото когато си купувате чисто нова кола, вие регистрирате от самото представителство. Таксата за това е 150 евро, за да ви регистрирате колата в КАТ. Окей, вие сте длъжни да платите тази такса, но смятате, че като те ще ви я регистрират, ще стане за един ден. Ами да, обаче не. Звъна аз в понеделник вече, за да видя какво се случва. Ще имаме ли кола? Няма ли да имаме? На мен не ми се обадиха, че колата ми е тук да си я видя, като на една жена още в началото деца се ще, аз разгледах нейната. Не, на мен никой не ми се обади, че е тук колата. Звъна в понеделник, за да питам, нали, дали колата ми е регистрирана, кога ще я взема, защото отново не получавам абсолютно никаква информация. Как да ви обясня, че аз един месец нямам нито едно позвъняване от Toyota, за да ми кажат: получихме капарото, колата ви е пристигнала, чакаме лизинга, евентуално до 15 примерно ще си получите колата. Някаква информация. Аз не съм споручала торта за 20 евро. Тук вече се ядосвам. Така. Звъна в понеделник, за да кажа, че застрахователната компания, която бяхме избрали първоначално, сме се отказали от нея и искаме да минем на друга такава. И не знам дали е късно, рано, кога вкарват тази информация, дали може да се смени. Бързам да звъна аз в първия работен ден, като се надявам да ми кажат, че на следващия ден колата ми ще е готова и аз мога да отида си я взема. Познайте, не ми вдигат отново.
Така. Връщат ми обаждане след някакво време и аз казвам: здравейте, така и така, искам да сменим, нали, застрахователната компания. Да, добре, няма проблеми, тъма на време се обажда, нали. Иначе въпросният човек, пак казвам, няма да спомена мъж или жена, винаги по телефона е: да, всичко, каквото кажете, това ще е, нали. Обаче и с малко едни такива: айде да не се настроим. Айде да не се настроим, защото с малко трябва да си взема колата и да съм в малко по-добро настроение. Така. Да, ще го сменим, няма проблеми. А кога ще е готова колата? Ами надявам се в четвъртък. 4 дни, за да регистрираш автомобил. Всичко е готово. Лизинга е готов. Парите са приведени. Аз чакам само една регистрация от КАТ. Ами аз кои да чакам с нея, там ще мина по-бързо. Не 4 дни. Както и да е. Пак си казвам. Анелия, спокойно диши, може би е някаква документация, която отнема повече време. Пак казвам, на мен никой не ми обяснява, защо толкова много ще се забави. Предположение, че плащам 150 евро за тази услуга. Така, тук май никой не си търси правата. Май сме свикнали да чакаме мълчаливо и кротко, само че аз плащам пари. Моите пари. Парите, които аз съм изкарала. И искам нещата да се случват. Следите ли мисълта, че те станаха много понеделници и много петъци? Всичко 6, разбираме се, че ще се чуем в сряда, вчера, за да ми потвърди дали днес, в четвъртък, на 13 август, аз ще си взема колата. Звъня вчера. 5 часа след обед. Здравейте, здравейте. За утре остава ли уговорката в 2? Аз тук вече не знам дали да плача или да се смея. Ами документите от КАТ не са пристигнали. Утре ще ви се обадя да ви кажа. Аз съм преднервен срив вече. Защото това ми струва вече гавра с труп. На мен е неадекватно. Наистина ми е неадекватно. Аз имам търпимост, разбирам хората, работя с хора, знам какво е, понякога можеш да забравиш, да забавиш, не винаги зависи всичко от тебе, има други институции, но това вече ми се струваше просто неадекватно. Но си казвам, дишай, чакала си вече тук да разиграват от 20 дена, дишай, стискай палци, ако не е утре, други ден. Аз искам да замина с колата в неделя извън страната. И колата ми трябва. Все пак да скача да покара малко, да свикна с нея. И казвам, добре, просто много дълго е забавенето вече. Аз искам да пътувам с автомобила в чужбина. И дилърът ми казва, да, няма проблем. Забавене, 2-3 дни. На което аз замълчавам, аз съм в залата и съм с клиенти, не мога да си позволя да проведа и дълги разговори, и още повече, нали, да някак си да отстоявам себе си, защото ще стане приятно за двете страни. И казвам, добре, но аз трябва да отида до лизингът, да ми издадат пълномощност, което да изляза извън страната, защото докато вие изплащате колата, вие може да сте на талона вписан, но колата е собственост на лизинговата компания. Така че те трябва да ми дадат пълномощност да мога аз да изляза в чужбина. Няма проблеми. Вие ще ходите в Гърция, то те пише на големия талон, няма проблем. Може и така да е. Не твърдя, че не е, но аз не съм с чисто нова кола. Разбира се, че ще предпочита да имам този документ, в случай, че чуваме напоследък, че полицаите в Гърция доста се заяждат. Няма да рискувам това да ми свалят номерата и ще чуя как си прибирам колата. Предпочитам да отида да си извадя документа и да си отида легитимна и изрядна аз в чужбина. Днеска сутринта ми звъни отново въпросният дилър. И аз вече съм на тръни, защото са ми казали, че ако ми звънат, няма да е днеска. И ми се преобръща всичко, нали знаете. Ало, само да кажа, че тази Булстрат, да речем, първоначално бяхме вписали Булстрат за каското, няма да може да е каското там, защото колата надвишавала някаква сума и трябва да е към друга застрахователна, така да е за каско. Разбрахте ме. И аз казвам, да, нали в понеделник се чуехме, че искаме да я сменим на армеец. Добре, ще впишем армеец, няма проблеми. Тук отново аз пак съм в шок, защото аз съм звъннала, потвърдило ми се, че ще бъде вписано искането ми за смяната на... Не. И вече тотално съм в шок. Сега в момента е 1 часа. Моят мъж след малко ще дойде да ме вземе, за да отидем да вземем колата. Не са ми се обадили, че няма да стане, така че след 1 час аз трябва да съм там и да си я взема.
Бях изключително огорчена от цялото това нещо, защото избирането на нов автомобил и решаването да купиш такъв, поне за мен, е много голяма крачка, много премислена, голям разход е. И смятах, че нещата ще са малко по-адекватни, когато отидеш уж в представителство, което е, нали, така и така, работят някакви определени хора там, минали са някакво обучение, как се работи с клиенти, ще има някаква яснота, как се случват нещата, защото, пак ви казвам, аз не си купувам всеки ден кола. Това е нещо, което е много голямо. Не знам повечето хора как го приемат, ама за мен наистина е нещо много голямо. И смятам, че давайки си парите, трябва да имам адекватност от среща. И така, изключително разочарована останах от обслужването на конкретния дилър. Нямам представа дали другите са така. Пак тук е едно уточнение. Когато отидохме в Пазарджик на тест драйва, имаше едно момченце, което работеше може би година и нещо в Тойота. Беше изключително мило, изключително отзивчив. Няколко пъти ни се обади преди да отидем за самия тест драйв, да потвърдим, да ни каже, че ни очаква. Остана половин час след работно време, за да ни обясни. След няколко дена пак ми звънна. Просто имаше комуникация. Тоест, значи можело да се случи. Значи явно го изискват от тях. Този въпросният дилър, на който ние попаднахме, беше под всякаква критика. Не знам дали с другите е така. Не знам дали само нашия случай е частен. Но ако трябва да оценя обслужването на този конкретен дилър, от 1 до 10, то е 2. И то казвам 2, защото не ми е говорил нагло, ми е бил мил, да кажем, защото знае, че нещата не се случват може би както трябва, да позамажа положението. Та така, след цялата тази драма с колата, с всичко, което се случи, най-накрая отивам да я взема. А сега, след завършването на цялата тази история, която може би 30 минути не знам, ще ви оставя кадри на автомобила, за да го разгледате отвътре. На мен ми е мерак, няма да са много дълги, просто ще ви оставя 1-2 минутки кадри отвътре и отвън. Като тук говорим за Toyota CHR 1.8 двигател, мисля, че е 141 конски сили, оборудване класи в цвят бяло с черен таван. Това е. Мисля, че нямам какво друго да кажа за автомобила. Те първо ще му се радваме, ще давам обратна връзка, ако на някой му е интересно. И така, оставям ви да видите колата. Ако имате някакви въпроси, нещо по-конкретно, напишете ги отдолу в коментари. Ако има повече такива, може да направя отделно видео за самия автомобил. След като мине някакво време, го покарам и имам по-ясна представа за обратна връзка. Благодаря ви, че изгледахте цялото това откровение за колата ми, покупката й. Сега, значи, приключвам точно след половин час, трябва да тръгна за да я взема и не знам дали виждате колко съм емоционална. Даже съм сложила една рокличка да отивам и да си я взема една снимчица с нея. Надявам се да я ми панделка. Та така, мисля, че ви разказах абсолютно всичко по купуването на колата. За съжаление, по-голямата част беше разочарование, но смятам, че трябва и тези примери от живота да им се дава гласност, защото пък иначе, ако всичко изглежда много розово, когато някой друг се сблъска с нещо такова, отново ще си кажа, само на мен ли? Какво се случва? И аз така спитам, само на мен ли ми се е случило. Надявам се да са малко случаите като моя, защото отново се повтарям, че аз съм като едно малко дете и толкова много се вълнувам за това нещо. И исках просто нещата да са една идея по-информирани по-скоро. Дори да беше се забавила с примерно 1 месец, ако бях информирана за това, нямаше да се напрегна и да се ядосам. Щях да си кажа, окей, тя ще дойде тогава. Та така, благодаря ви отново, че гледахте. Надявам се видеото да ви е било интересно, полезно, да сте забавлявали с историята. Ще се видим в следващото видео, което предполагам, че ще е от нашата почивка, защото заминаваме на море. Благодаря ви отново, че гледахте. Чао и до следващото видео.